Здравейте, приятели, почитатели, зрители на Песни за душата! Започва нашата трета за месец септември телевизионна среща. Миналата седмица ви срещнах с дует Ирена и Петър Петрови, а тази седмица ви обещах да ви запозная и с вокалната група, която ръководи господин Петър Петров, вокална група Сияние. В нейният репертуар има авторски, естрадни и стари градски песни. Днес ще чуем една малка част от тях. Казвам отново здравейте на моите гости. Здравейте. Как сте? Благодарим, добре. Добре. Как се роди идеята да създадете тази вокална група и защо? Ами, това се случи през 2008 година. Аз вече бях почнал да работя в читалище Отец Паисий, полски Трънбеж. И си казахме с един мой колега и приятел, Валентин Ангелов, който е от нашия град, но... Да, той е гостувал тук при нас, заедно от Калина Москова, дует Тюркоаз, нека да напомня на нашите зрители. И да. С него решихме да направим група. Първоначално за естрадна музика. И викам, добре, ми как ще търсим хора сега? Еми, той вика, дай да направим кастинг. Вика, кастинг в този малкия град, нашия. И в една от гримьорните долу в щалището обявихме и казахме, че ще има кастинг. И така тръгна пътят на група Сияние. Всъщност, много хубаво име сте избрали. Кой е кръстникът? Ами, аз съм. Самата дума така се изплъзна, Сияние. И така се остана. Казахте, че съставът функционира към читалището в полски Трънбеж. Подкрепа имате ли оттам? Абсолютно. Финансово по-рядко, тъй като читалищата знаем, че са много бедна институция и винаги зависят. Но като репетиционна зала, предполагам. Абсолютно, имате. Да. И всякакъв вид друг подкрепа. Каквато. По сценарий, първата песен за днес е Първа любов. Сега ще ви помоля да кажете няколко изречения за тази песен. Кой е авторът? Текст, музика? Ами тя не е авторска песента, но понеже решихме да направим първоначално такива песни, които не са чак толкова много известни, но да ги направим в много по-съвременно звучение. И то взе, че се получи така. Тоест, вие сте аранжирали песента? Точно така, в по-модерен аранжимент. Стара песен в модерен вариант. И се получи. И така, уважаеми зрители, нека да си припомним какво беше това магията на първата любов. Представям ви вокална група Сияние и Първа любов. Помня първата среща с тебе, помня първата нощна звезда, помня вятъра бял и вълшебен, помня първото влюбено да. Тази думичка ти я прошепна, нещо ангелско в мене потрепна, нещо дяволско в мене.
След песента «Първа любов» продължава нашият разговор тук в студиото с Ирена и Петър Петрови. Интересно ми е как се развива вокална група «Сияние» и какви промени имаше за тези всички 12 години? Имаше промени в състава на групата, но той беше за много кратко, може би в началото. Вече някои от хората, които са били част от групата, не са в нея, но вече в този състав сме от доста години и това ни е постоянния състав вече. А репертуара? Репертуара жанрово се променихме малко последните няколко години, тъй като пак казахме, че няма такива фестивали с без ограничения възрастови в този жанр, естрада, в който ние желаем да се развиваме и се преустроихме към старите градски и търсим песни, които са с по-живо звучение, по-приятни, не протяжни такива бавни, които да досаждат. По-бърз ритъм. Да, просто да ни грабват така. Щом не харесат на нас, ще харесат на публика. И да не са много пяти. Да. По-неизвестни, но представени в добра светлина. Репертуарът ви е наистина прекрасен и нашите зрители ще се убедят в това, но споделете ни, успявате ли да намерите изяви на вашата група? Това е последната година, както всички знаем, за всички няма изяви. Но по принцип ходим на доста фестивали, редуваме ги, променяме градовете, променяме участията, тъй като все пак да не досаждаме на жури и на хора, които гледат, които са редовни посетители от градовете. И по принцип успяваме да си намерим доста форуми по различно време през годината и пак казвам благодарение на общината. Следващата песен, дами и господа, която ще звучи в нашето предаване е с заглавие «Двори притихнали». Но искам от вас да разбера защо точно тази песен избрахте да звучи в нашето предаване. Ами тя е на дует Мариана Тодор-Трачеви и е много... много характерна в смисъл такъв за нас всичките като душевност, която притежаваме, хората от групата, които сме. Всички сме си паснали точно по това, че имаме открити сърца, просто ни е много хубаво заедно, наслаждаваме се на всяка една минута и много се смеем, се забавляваме. А песента мисля, че звучи в този. Нямам търпение тогава да я представим на нашите зрители. Двори притихнали. Къщи, чердаци усмихнати и чевши рени бели чешми. Стари улици, тихи кълдаръмени, с гирляни от златни лузи. Дъг замира пред портите дъбови, по години ни пред тях са дошли. Срещали ни гости дома.
Уважаеми зрители, след втората песен прозвучава в нашето предаване. Имам възможност да си поговоря с две певици, които са част от вокална група Сияние. Стефка Евтимова е до мен и Антония Николова. Стефка Евтимова е от основаването на самата група, а госпожа Николова е най-новата сред дамите в вокалната група. През вашият поглед нека да чуем как виждате група Сияние от нейното създаване. Сте госпожо Евтимова. Как се чувствате в състава толкова години? В началото се събрахме приятели и беше много вълнуващо, емоционално. Не знаехме как ще бъде, но всичко започна с голям ентусиазъм, с голямо желание за пеене и за забавление. И в последствие групата все по-тясно ставахме свързани. За мен беше удоволствие да ходя, да пея. Там се разтоварвам, чувствам се много добре сред приятели, които сме на една и съща вълна. И съм много щастлива, че съм в тая група. А при вас как се случиха нещата? Като най-нов член на тази група, да. Може би... Групата имаше много добри изяви в рамките на нашия град и в други фестивали. Основно изпълняваха естрадни песни в началото. И така ги наблюдавах с интерес, с желание, защото аз от дете съм се занимавала с различни изкуства и ми е приятно, интересно ми беше до момента, в който след... петата годишнина, тогава направиха голям концерт, на който присъствах и тогава имаше възможност, тъй като напуснах града предишните членове на състава и бях поканена за мое голямо удоволствие и така приехаме. Много добре се вписахме заедно, всички песни, така, които те изпълняваха, аз ги научих. След което, точно по това време, тъй като нямаше много фестивали за естрадна песен за възрастни, каквато сме ни вече група над 20 годишни, тогава се ориентирахме към старата градска песен. За първи път отидохме на фестивал в моя роден град, Свищов, към което беше много вълнуващо за мен, в читалището, в което дете съм се изявявала в ранните си години. И за тях също това представляваше много голям интерес и спечелихме награда за при първата ни изява с стари градски песни и така, от тогава започнахме да се изявяваме. Тогава ми е любовта към група Сияние. А имате ли любима песен от репертуара на група Сияние, т.е. такава, която да ви е близка до душата? На вас, госпожо Евтимова. Ами аз не мога да кажа за една песен, но знам, че когато си тръгвам от репетиция или от концерт, продължавам да си пея и вкъщи, и песента си остава и в мен. А за вас има ли такава любима песен? Ами, аз бих казала, че за мен любима е тази, която в момента изучаваме, защото е нещо ново, ново предизвикателство и така, всеки път е различна. Аз ви благодаря, че сега разказахте за историята на група Сияние, за вашите надежди от тук нататък, за успехите ви. А ние продължаваме. Сещам полъг на есен в още летния свят и звънва в моята песен неясно чувство на това и виждам как безпощадно пелеят нашите глави до вчера. Ще бъдат душите с
Песни за душата продължава. До мен са госпожа Маринова и госпожа Янева, които също ще помоля да се представят. От кога сте в състава? Какви са вашите професии? Госпожо Маринова? Аз съм от 2013 година в състава и съм учител по професия. В детска градина работя. Просто състава ни е сплутен и от различни професии, но обединява ни музиката. А вашата професия? Аз съм икономист по професия. В състава съм от преди 10 години. Разкажете ни малко за живота на вокална група Сияние извън сцената. Тоест, предполагам, че вие сте 6 човека, като включваме, нали, художественият ръководител. Предполагам, че сте приятели, имате много теми за разговор. Как се забавлявате? Ами, както е казано, че който пее зло не мисли, ние не мислим зло на никого и винаги гледаме позитивно на нещата и се стараеме да бъдем винаги заедно в хубавите моменти, на рождени дни, по празници, национални, църковни. И отново пеете, предполагам. Разбира се. Да. Без песен не може. Вие казахте за вашата работа като учител в детска градина, но според вас тези песни, които вие изпълнявате, тъй като те имат и съвременен аранжимент, биха ли били близки до новото поколение, до съвременните деца? Според мен най-малките все още са далеко от тази музика, но като съдя по поведението на моята дъщеря и на нейните връстници по концерти, се учудвам, че това поколение пее почти всички песни, които харесвам и аз. Тоест има шанс тези песни наистина да останат, да бъдат съхранени и може би заради този съвременен аранжимент, който се харесва и на по-младото поколение. Попитах ви, защото вие сте педагог и все пак имате такъв поглед. Благодаря ви, дами, и очаквам сега да чуя от цялата група следващата песен, а тя е със заглавие «В края на лятото». Съвсем в края на сезона. Площадът и прашен и пуст, а градчето е икона с багри, сали, в рамка смокини и свенки на жени. Вече разбирам, няма да те има ни до градчето, ни в целия свят. И защо ни да те чакам и безсънни в лято и в зима, отвори го страж. Края на лятото, миг преди зима,
Уважаеми телевизионни приятели, навлизаме в финалните минути на днешната ни музикална среща. До мен отново са Ирена и Петър Петрови, за да ни представят и финалната песен за днес. Тя е със заглавие «Роден град». Аз се досещам за кой град става дума. Вероятно, полски тръмбеж. Да. Песента е написана по повод 50 годишната на град полски тръмбеж. Музиката е моя, аранжимента, текстът е на групата. На групата? На групата. Тоест, общо дело? Общо дело, да. И как се случи този творчески процес? Не ми всеки допринесе по нещо. Тоест, зададохте задача всеки да, съчини по един куплет или част от текста да сформират. Заедно, да. Бяхме и така нагаждахме нещата. Всеки предлагаше и така. Стана избрана за химн на полски тръмбеж. Той е гласувана на сесия на Общински съвет. А какви са отзивите към, вас, към песента от съгражданите? Мисля, че се получи. Даже тя звучеше в програмата музикалната на фонтаните, които са част от лицето на града. Светлищите, пеещи фонтани, които са в града. И тя много дълго време беше част от този музикален албум, който се въртеше по целия площад. Заедно с песента на Веско Маринов за теб, България. Разбира се. Толкова хубаво звучи. Един прекрасен финал на нашия разговор. Аз ви благодаря, че бяхте мои гости, че представихме този чудесен репертуар на вокална група Сияние. А с вас, уважаеми зрители, ще се видим отново само след седмица. Бъдете наши зрители и тогава. Довиждане! Жита. Тук моят роден град снага излива, с крайнали градини от цветя. В своя черноземе скътъл свято и детството и първата любов, и синьото на всяко мое лято, мечтите с мен и всеки порив нов. Ще хляб на път.
винаги в сърцето, в къщи хляб, мъдлъка, изворна вода. И Бос отича още в мен детето, снозете ми по твоята земя. Връщам се към моя извор пръв, към родната земя благословена и напоена със силнашка кръв. От хиляди родини да избирам с примамливи далечни чудеса, аз винаги при теб ще се прибирам. Ще живееш моите деца. Поскитам, беше веш винаги в сърцето, в къщи хляб, плътка, изворна вода. И Бос отича още в мен детето, с нозете ми по твоята земя. И пак живееш винаги вкъщи хляб, въплътка, изворна вода. И Бос отича още в мен детето, с нозете ми по твоята земя. От хиляди родини да избирам, аз винаги при теб ще се прибирам, мой роден град.